когато за шести път казах да, жена ми беше привлекателна и сексапилна, носеше хубаво бельо, а сексът беше невероятен. Обеща ми, че винаги ще бъде така и се нанесе при мен. Само след месец замени своите мрежести чорапи с вълнени терлици, а тази сатенена нощница, о, замени я с пенюар, а уханието на френски парфюм беше изместено от мириса на пилешка яхния. А сексът рязко спря. В сравнение с нея, предишните ми се струваха божествени създания. И с носталгия си ги спомням. Е, сега ще ви разкажа малко повече за тях. Hey, Marina, live and smile. Hey, Christina, stay a while. Hey, Sabrina, show some style. Free place for Karina. Young. Her name was Sabrina, but when I tried to bite her tongue, she became so mean. She bit me hard and even bold. She was my signorina, but it was many